Сега по темата разговаряме с Ивелина Петкова, бизнес менеджер за България на Wiser Executive Search. Здравейте, много ми е приятно, че сте наш гост днес. Здравейте, за мен също е приятно да поговорим днес по темата. Според проучването, 68% от анкетираните смятат, че изпълнителните директори трябва да се намесят, когато правителството не се справя с социалните проблеми. По какъв начин могат да бъдат полезни те и защо? Тук може би нека наистина да обхване малко по-широката рамка. Със сигурност в тези повече от 2 години минахме през различни ситуации и под светлината на COVID, но и не само. Наистина социално недоволство, икономическа криза и какво ли не още, което прави хората малко или много несигурни. Това създава въпросителна към това на какво те вярват, кои са източниците на информация, към които подхождат с най-голямо доверие. Тук, ако гледаме общата рамка, идеята е да погледнем към съответно бизнеса, към неправителствените организации, към правителството и, разбира се, към медиите. Как може да бъде изградено това доверие? Доверието се изгражда с редица фактори, които със сигурност не са не стъпват върху един поглед. Важното е наистина да стъпим върху информация, която е достоверна и те могат да приемат като достоверна. Това, което за нас в Wiser като глобална компания, която пряко работи с бизнеса и то с високия менеджмент в компании, които създават бъдещето, за нас е важно и бе важно да анализираме малко по-задълбочено тази тенденция, тези процеси. Направихме го заедно с партньорите от Edelman и по-конкретно Тръст барометъра на Edelman за 2021 година. И той показва, че за първи път всъщност именно бизнеса, именно работодателя е този, към който хората показват най-голямо доверие. Затова и този процент е толкова висок от към очакване на служителите, но и на хората като цяло, към изпълнителните директори, към висшият менеджмент, те активно да влезнат в ситуации тогава, когато правителството не успява да се справи достатъчно добре. Така че все повече тази тенденция, вече влизайки и в настоящия момент, се засилва. Ще цитирам още малко от вашето проучване. 66% смятат, че изпълнителните директори трябва да поемат инициатива, вместо да чакат държавата да наложи необходимата промяна. Как може да се случи това? Да, знаете ли, в тези времена и покрай COVID, но и не само, всъщност глобално станахме свидетели на много примери за бизнес лидери, които взимат участие в социални проблеми, изказват се в темата свързана с вакцинация или не. Това направи служителите много по-спокойни и убедени да повярват повече на менеджера си, на човека, с който работят сравнително пряко, отколкото на, да кажем, government институцията или пък медийната институция, или пък неправителствените организации. Това очакване към изпълнителните директори всъщност се пренася съвсем естествено не само от най-горните нива, т.е. не само там, където говорим за най-високия ниво изпълнителен директор, но и в нивата по-надолу към среден менеджмент. Или ако говорим за функцията, когато имаме компания с International Senior Management, то тогава Local Senior Management също трябва да взема отношение. Малко по-конкретно, когато става въпрос за изчакването, дали трябва правителството да влезе в тази комуникация или съответно менеджерите, напротив, менеджерите са тези, които трябва да я провокират, ако тя не идва от страна на правителството. А какви биха били пречките пред един менеджер или пред група менеджери да провокират този разговор? Сега, въпрос на диалог е. Тук диалога е ключова функция, когато става въпрос за партньорство между институциите. Тук не говорим дори само партньорство институциите, бизнес, управляващи. Говорим и за четирите посоки. И към неправителствени организации, и към медиите също. Това е нещо, което
как да кажа, тези четири стълба трябва да изработят заедно и да потърсят диалога заедно. И то не тогава, когато вече има ситуация, която създава негативна предпоставка, когато вече има проблем за решаване, те трябва да търсят диалога много по-преди това, още на ниво стратегия, още на ниво мисъл в посока къде искаме да стигнем, какво искаме да постигнем след някакъв период от време. И, съответно, кои да са темите, които ще са акцент в този диалог. Така много по-лесно ще бъдат отработени всички ситуации, които могат да се повод за конкретен конфликт по-напред. Проучването ви е проведено в чужбина. Доколко тези нагласи са съпоставими с ситуацията у нас? Разбира се, всички знаем, че България е една малка единица на фона на всичко, което се случва навън, но със сигурност ние не сме отделени от цялото. Това, което наблюдаваме като тенденция, по-скоро при нас процесите или тези тенденции да достигат с известен темп на закъснение. Вероятно това, което наблюдаваме в момента в Централна и Западна Европа, ще е при нас в следващите 3-6 месеца. Говоря съвсем общо като прогноза. Така че със сигурност това, което проучването, върху което стъпваме, макар и не конкретно да включва България, България е част от цялото и процесите не са по-различни. Така че очакванията към бизнеса, към бизнес-лидерите, към работодателя със сигурност и в България са големи, ще стават все по-активни. От страна на служителя, от страна на обществото. И това няма как да е процес, който ще спре тук. Но е процес, който започна сравнително скоро, тъй като по-назад във времето така, процесите и доверието беше насочено към другите институции. А какво може да вземем от бизнеса и да го приложим в управлението на една държава? Много хубав въпрос е това, тъй като бизнеса носи своята експертиза от една страна. Разбира се, целта на бизнес-лидерите, така както го възприемаме в общата рамка, да изведат компанията на следващото ниво, да я направят по-успешна и финансово, и по какви ли не критерии. Днес обаче това, което бизнеса носи със себе си, е много по-широката рамка. Бизнес-лидерите трябва активно да влезнат в и социалния аспект. И да проявят тази емпатия към хората. Да успеят не само да управляват с факти, не само да са източник на достоверна информация, тази информация, която хората търсят, но и да проявят разбиране към процесите, които личностно се случват вътре в тяхните екипи. Това много прилича обаче и на процесите, които виждаме в едно управление, когато говорим за government и за съответно държавата като цяло. Отделно, много е важно за бизнес лидерите и това, което можем да пренесем от бизнеса директно в правителството е подхода, по който се случват процесите и комуникацията. Всичко да е ясно, да е, както казах, стратегически оправдано, да стъпва върху една обща рамка и всеки един служител знае каква е целта, която той следва. Съответно, това може да бъде принесено и към управлението. Ако влезнем в малко по-дълбока тематика, разбира се, всички процеси, свързани с дигитализация, с технологии, онова, което ни дава динамиката в бизнеса, директно може да бъде пренесено в управлението, така че хората, ние, нормалните потребители на тези услуги, да се чувстваме нормално и спокойни. Вашата компания отговаря за управленски кадри, висш менеджмент. Отговарят ли очакванията на служителите към висшия менеджмент? Тук е много важно да не генерализираме като цяло, тъй като всяка една организация има своите специфични нужди. Това означава, че всеки един екип има определени потребности към своя лидер. За нас в Wiser е много важно още в самото начало да анализираме от какво има нужда тази конкретна организация и този екип. Дали това ще е лидер, който ще трябва да разрешава конфликти? Дали това ще е лидер, който ще трябва да мотивира екипа?
Дали говорим пък за лидер, който ще трябва да се справи именно с процесите по дигитализацията, тъй като знаем, че има компании, които са по-назад в този процес. Също други отправни точки могат да са в търсене на лидер, който ще трябва да създаде организация и да делегира, тъй като в България често говорим и за това какво е микроменажирането и как искаме да излезем извън него. Тоест, лидерите, които успяват да ескалират надолу в екипите различни функции и отговорности. Така че със сигурност има много посоки, в които можем да тръгнем. А има ли качества, които един екип качества в лидера, които един екип би направил компромис с тях за сметка на други? Тук не ми се иска да говорим за компромис, тъй като това какво е приоритет винаги е отправна точка. Много е важно да разберем дадената организация от какво има нужда наистина, за да се случи развитието, за да се случи тази стратегия, по която тя иска да се развие. За това е важен този анализ и тогава, когато една компетентност, едно качество не е толкова голям приоритет, то следва да се направи много добър план как може то да се донадгради. Именно там всъщност нашата структура GI Group Holding включва в себе си различни брандове. И Taken TMI е компания, която се занимава вече с развитието на менеджерите в периода, в който те са част от организацията и имат нужда да развият различни компетентности, които не са изначално силни или пък организацията на следващия етап решава, че това ще е нещо, което е фокус. Затова бих казала двете отправни точки, когато говорим за висш менеджмент, дори и вече за среден, тъй като средният менеджмент носи своята сила в тази цяла динамика, е важен началният старт, анализ от какво имаме нужда като управленец, и всъщност как достигаме до него, след което тогава, когато вече той е част от нашия екип, какво можем да направим за него, да го надградим, и разбира се, хората, самите те да се чувстват малко по-добре и ценени вътре в организацията. Става ли все по-трудно намирането на качествени кадри за висшите менеджерски позиции? Зависи кой питате. Със сигурност не мога да кажа, че е трудно, но отнема време, което ние професионалистите инвестираме в това, тъй като процеса по проучване, търсене и достигане на наистина качествени хора, които да се впишат в културната рамка, в разбирането на организацията е много, много важно. Тъй като един професионалист, колкото и добър да е той, ако той не е в правилната среда за него, то той няма да постигне наистина резултат. Така че да, следвайки нашите стъпки и методологии, за нас е, как да кажа, за нас процесът по достигане на най-правилните и най-добрите звезди в цялата вселена е ключов. И смея да кажа, че се справим отлично с това. А как се променят традиционните методи за наемане на висш менеджмент? Често пъти, когато си говорим за търсене на менеджери, все още дори за България виждаме така позиции, които са високи и компаниите успяват да покрият, разбира се, през канала на препоръките. Не винаги това работи от чисто експертна гледна точка. Канала, който е на обявеното търсене, тогава, когато търсим кандидати, идващи по обява, ни дава също ограничен пул от хора. Това са хората, които в момента са в търсене. Те може да са добри, но може и да не са най-точните спрямо нуждата в момента. Това, което наистина работи, е именно директното търсене и методологията headhunting. Тогава, когато професионалист успява да направи своето предварително проучване добре, кой е пул от потенциални професионалисти, с които може хората, които биха могли добре да запълнят, да бъдат решения за конкретната роля и проактивно, съответно, да се свържим с тези хора, за да проверим тяхната нагласа и въобще как виждате своя кариерен път напред. Там някъде именно добрия консултант успява да намери правилните допирни точки между организацията, конкретното търсене в момента и съответно професионалиста и това как той вижда динамиката на кариерата си.
А има ли сектор у нас, който да изпитва сериозен недостиг на ръководни кадри? Разбира се, че има, и това всъщност е доста наболял процес. Тук не само за ръководни кадри, говорим и за, както казах, ескалирането надолу в middle management и високите експертни роли. Често пъти говорим за IT сектора, да, така е. Продължаваме тук да изпитваме недостиг. Също така за BPO сектор, или това е секторът на изнесените услуги, тъй като той продължава да е активна част от бизнеса, идващ от компании, international компании, стъпващи в България. Все повече получаваме така запитвания от компании в производствен сектор, и там някъде се оказва, че инженерните роли се оформят като наистина дефицитно звено. И това е нещо, върху което трябва да работим, разбира се, заедно с всички останали институции. Ако обърна темата малко в посока на това колко е важно партньорството между всички институции, между бизнеса, между правителство, медии и неправителствени организации, със сигурност тук трябва да сложим така под светлините няколко акцента. Тогава, когато говорим за климатични промени и все повече желанието на компаниите да са, как да кажа, близо до зелената енергия. Когато говорим за достъпа на различни обществени групи до професионални възможности по недискриминационен принцип. Разбира се, и друго важно нещо е преквалификацията, обучаването на служителите тогава, когато говорим все повече за автоматизация на процесите, именно в производствата. Това го наблюдаваме и ще е, как да кажа, основна тема за разговори също така в по-дълъг хоризонт. Говорейки за преквалификация, раждат ли се нужда от нов вид менеджери в компаниите и в кои звена най-вече? Със сигурност менеджерите на бъдещето е, както казах, тема, която често комуникираме с колеги. И ако говорим за какво включва така наречения skill set или уменията, които трябва тези менеджери да притежават, когато говорим за иновации, става въпрос за дигитални умения, става въпрос за боравене с дата, с информация, анализ на данни. Това е нещо, което помага всяко едно решение да бъде взето на информиран принцип. Така че, нали, освен софтчеста, освен умението на хората да подходят с разбиране към различни ситуации, чисто човешки, имаме нужда и от компетентности, свързани с, както казах, дигитализация и умение за работа с данни. Едно от проучването ви, част от качествата, които търсят, е именно решаването на конфликти. Какъв е най-добрият подход за един менеджер да реши конфликт? Със сигурност, ако анализираме поведение на менеджер, който избягва конфликти, не взима участие и така се стреми да мине по лекия път, това със сигурност не е добрия пример. Добрата практика на менеджера е да вземе отношение и лично, но професионално, разбира се, да анализира двете страни на конфликта с цялата информация, която стои за това, след което да омекоти процеса по взимане на решения, но да зададе стандарти. И тези стандарти, и това, когато всяка една от страните знае какво е конкретното очакване, ще спомогне този конфликт да се тушира. Много ви благодаря за този разговор.